ние нали смо си с Неполци комшия, я там съм си получила това западното културу. Кръмско. И се вдена, седи малко на цукарчето, ама све да види през шинтете, само измуля главу, що стае и она първо да разнесе. Армама Ѓурка рано станула и примита и седена отгоре високо. Ама Ѓурге, що си толкова рано маме станула, па си се размела. Ето станула съм си рано, оти Рангел е дошъл. Що ти донесе, моме? Ето донесе ми ноже. Ама тая, понеже много измуля главата, така чулата. И моя начъстка не може. Сретнали се на една спирка един дедо, една баба, ама непознати. И дедото отишъл, бабата чека на спирката. Добър ден, баба, за къде си? Тръгнала съм си за село. От кое село си? От Джабокрек. Тасите ли там жаби крекате, като жабите сте от Джабокрек? Не смея, те такова му е името. Бабо, кажи колко си годинки? Около 70, дедо. Като те гледам така, окото ми те фата. Убаво, дедо. Ти къде си отил? Одих в болницата, лежах 4-5 дена, па ми дадо една епикриза и на нея пише ЕГЗ. Чудих се, зверих се, па реко, че се връщам да питуем докторо. Кажи ми, докторе, какво е това, ЕГЗ, че си отидем на село, па че ми се смея. Един Господ знае, трай си па връви. И бабата рекла, ти, дедо, на колко си години, така като те гледам, има лебец от тебе. Бабо, има лебец, има, ама саламето се свържи вече, саламето. Па да ви кажем, едно момче от наше село, като манечко, поведова от заушка. И не може да има деца. Майка му реши, че го праща на море, че го праща на почивка, сам че се лекуе. Будало будалеста му ли. Прати снаати сама на море. Она ка си дойде, трудна, че си дойде. Решила е него, че го праща. Арнома снаата касканджия. Kada pojde komšijata na moreto, mu izvadi banskju. Ošel komšijata na moreto, nema mu banskju. I ja do salce vikao, ti dobre me pogodi, ама и я че те погодим сега. Снимал се чисто гол. Rekao od tuka nagore, че пратим на мама. От тука доле на жената. Нека се срамuje да види коме е пратила. Рома kada надписуе снимките, е разрезал цялата снимка, kada ги надписуе, пликовете обръка. Един ден ни ока комшиката. Комшики, море, комшики, елате, моето си писмо пратил. Леле, милото, оно ми снимка пратило. Леле, жени, погледнете за 3-4 недели какво е прадясало. И на стеналия, брежено на стеналия погледи, но съм му провистал. И сливиците му отекли, на стенал, ослабел, унищило ми се детенец.